края на 60-те години на миналия век колективът на архитектите Иван Битраков, Яким Петров и Георги Папагалов печели конкурс за нова изложбена сграда в град Казанлък. В течение на над 10 години проектът преминава през редица промени и наименования, докато през 1981 година сградата ни отваря официално врати като художествена галерия Казанлък. Наричаната още белокаменната красавица на Казанлък, при своето откриване от медиите по това време, сградата е урок по използване на естествени материали и създаване на щедри отворени пространства, които по нищо не отстъпват на най-смелите примери от периода в Европа и по света. Масивната каменна фасада покрива изненадата, която посетителите откриват вътре. Истински впечатляващо е интериорното пространство, отворено, просторно и неочаквано. В средата на сградата има атриум, който е потопен с полуниво по-ниско от хода, а около него спираловидно се вият стълбища, които водят посетителите с по едно полуниво постепенно нагоре, от които се влиза в по една от изложбените зали. Вътрешното пространство е динамично и създава възможност за много пресечни визуални връзки. Спираловидното движение приключва с една рампа с дълбоки и плитки стъпала, които бавно изпращат посетителите. Прави впечатление отношението при проектирането и изпълнението на детайлите. Камъкът е водещият материал и може да се проследи от варовика по фасадите през белия камък по пода, червения камък, който откорява стълбищата, до внимателно изрязвания външен облицовъчен камък, положен в потопения форум, където се заформят своеобразни квадратни мозаични пана с локални акценти от бял мрамор и положени с отворена фуга. Общ визуален език притежават и дървените елементи до грамата и входните врати, които имат характерни заоблени обкови около прозорците, а оголемените полусферични ръкохватки на вратите приканват посетителите към допир и към пристъпване в галерията. Със своята красива архитектура и богато културно наследство, галерията и музея привличат стотици туристи всяка година.